всички, аз съм Жулян 200. Сега... Тя ни праща още снимки втори епизод в скайп. Да, тук си четихме нещо. Това е тя, аз не я познах, омага, която е грозна жена. И да... Да, втори епизод. Стига! Да, това е тя. На тази снимка си е красива само. Не толкова. Обак се е красива. Окей. Бъди по-активна. Снимам пак. Стига! Бъди по-активна. Да, може да и плащаме каквото искаме, Сони. Пак ли снимаш? Yes! Ще убия! Махам, ще те убия, дами и господа. Това е... Не го разбирам. Ще го кача, аз ще го кача. Според теб. Според теб. Во? Другия път ще ме виждате на каналата. Между другото ще направя още един епизод веднага след този. Пола не се сърди. Паола. Ще ти вика Пола. Ако го гледаш, не се сърди. Какъв коментар беше оставила миналия път. Аз просто... Супер, дами и господа, ще спра клипа и ще пусна когато тя се върне. Дами и господа, вече чакам 5 минути. За това ще изпамя докато се върне. Имам идея! Какво ли да направя? Имам идея! Цуни! О май гад. О май гад, това е ужасно. Той е тъпо. Той също е тъпо. Окей, колко стана дълъг този клип? Окей, след една минутка. И да. Добре, дами и господа, тук спираме клипа.
Тя няма да каже чао, защото я няма. И да. Чао от мен! Здравейте! Добре дошли в услугата Тест разговор по Skype. След сигнала запишете съобщение с дължина до 10 секунди и то ще бъде възпроизведено обратно, за да го прослушате.